София се цели беше. За половината от крат. Не, който аз съм да купиш. Викам, аз съм да париш. Това е постигнати 100-200 хиляди. Такива песни. Ако някога не съм научил, не знам какво да За мен не си изпомня. Геференцата на чека децата, че и се е също ли? Това е геферен, аз съм Виждаме последиците всеки ден, така че... Те се нали с късата шкода душа? Да. Коя боя на тази къса шкода? Тя не ги трябва. Тази боя да някаква висока ще ще леко. Слагат по една по-набелна. Церента добре. Церента добре. Ние ще си правим с запаса, нашата някаква да бява. Тя не съм да си сложиш с мене. Тия шкоди са 15 години. Нямаше как 15 години. 16 години. Която е възможно съм изчитая, тази ще изкара 2 години. Това е идеята. Ще ги почват бояки, ще ги направят всичките задни така, като бяха и каросите. Преди да ги спрат точно заради тия продукти, че не се сваля всичко около марината. То ще се натрупа, ще се натрупа. Ще станат, но същите е надвис. Вече съм си правил. Другото, което директно, която правиха в надеждата, мисля, че петрото се прави. Там мацат, здрави тръпи, здрава боя в салон, да ги мацат с оранжев горе. Това забелязвам, това оранжев отил, това на този парцел, който го немиш. Само така. Време вече да са на нашата действителност. Кой беше цял с едно да бъде? Нека сега не спомня. Нека съм спомня, защото на мен няма обвери. Много съм самите буквално това. Разправя, като на смяна да се смея в трамвая.